Здравейте хора, днес ще играем Euro Truck Simulator 2. Ще почнем поредица на нея. Аз съм стигнал до някъде и сега я пускам. Така. Само изчакайте малко. Сега в момента би трябвало да не виждате. Но ще го оправиме. Само секунда. Извинете малко, ако гърлото ми е. Нещо съм хремав. Така. Е, сегичка го оправям. И така. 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 И... вече да, виждате. Така. Още не съм си купил нов камион, но превозвах нещо там. Ето. Почнахме. Тъмно е, както виждате. Тук, понеже сме в друга държава, караме в... тук се е направили така. Тук са правилата такива, да караме от лявата страна. И затова не се чудете. Ще можем да караме колкото можем. И после ще има и втора част, това за сега е първа част. И нещо за канала ми, ако ви харесва канала ми, може да се абонирате, всяка събота и неделя може да има, ще има клип, или събота или неделя, защото другите дни съм на даскало, лятото може и да има от време на време, защото повечето време съм на село и така, но... няма да снимам само и на Евротрък. Опс. Ще снимам и на... може би на... да, ще снимам и на PES 2016. И на Counter-Strike 1.6, на CSGO. Може и на нея, да. Като цяло, може и да си сваля и Need for Speed и да снимам и на нея, но по-нататък. За сега да играем тази игра, която си я купих. В купената версия, да знаете. По-нататък може и да играем и онлайн, но за сега един път да се развиеме хубавичко на синглплеер. Ще включа дългите, защото може да ви е малко тъмно. Да виждате поне пътя. Както виждате вътре в камиона е доста луксозно. Но то в тази тъмнина не се вижда нищо, така че като стане ден ще ви покажа. Добре, сега ако намерим някъде бензиностанция, защото имаме малко бензин, ще е добре. Това е яката, колите... да бе, как ще ме мине автобус бе? Толкова ли съм бавен? Пътуваме, пътуваме по магистралата, пътуваме... измислям тук някакви шивани песни. Така, за сега имаме... по-точно ни остат 320 км, да кажем.
Така, за сега имаме малко пари, 20 хиляди. Може би трети или четвърти епизод ще си купим нов камион. И ще го направим леле-мале. Накратко. Айде де. Колко бързо вървим с 90 км в час. А като си купим камион и като го... Опа, па, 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 па. Тук имаше бензиностанция. Но тя е от другата страна. Странно. Се тая. Мисля, че ще ни стигне. Я да видим колко ни остава до там. Ние сме тука. Синьото. Леле, имаме да си пътуваме. Понеже не съм скупената версия на Bandicam, и можете да ми пишете в коментарите откъде мога да си сваля безплатно фулната версия на Bandicam. Или пък друга програма, която е фулната, и да снимам на нея. Може да кажете. Да напишете в коментарите. И за това. Понеже не съм с фулната версия на Bandicam, мога да снимам по 10 минути, такова е ограничението някакво. Опа, 550 минус заради скорост. Да, те колите върват по-бързо от мене, пък на мен ми да. Да, говорих за Bandicam, ми дава 10 минути най-ново да снимам един клип и затова след малко ще свършиме, за да. Нали, за да не стане някакво объркване там и да снимам аз, по-точно да говоря аз сам на себе си, вие нито да ме гледате, че съм снимал клипа и така. Разбирате. И затова след малко преключваме и после ще кача и втората част. После и третата, и четвъртата, ама не на един ден. Ами, днеска сме неделя в момента. Аз ще го кача днеска. И вие утре или днеска може да го гледате клипа и така. Опс, за малко да изпусна завоя. Така. След малко ще се ориентираме за спиране. За почивка и за да спрем клипа. Човека да си почина малко. Че не е лесно да караш тир. Знам, остава доста тъмно. Само да не започне да вали. Между другото, вижте ми тира. Вижте какво карам. Дори не знам какво е това. Но мисля, че вътре има някаква течност. Няма представа. Някакви там огромни казани. Абе, защо трябваше това да се случва, бе? Като не си гледам GPS-а, така става. Изпускаме пътя. Така става сега. Добре, че не ме глобиха някакво, че съм боснал майкула. Лоп, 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 лоп. Дай газ. Ами, ето тук ще се ориентираме за край на клипа, така да паркирам. И първата част, това беше, дами и господа, както виждате. Тира, паркирал съм го направо на ливадата. И аз бях на FB, BG. Дано ви е харесал клипа, очаквайте втората част. И... До виждане. Чао, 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 чао.
Чао, чао.